което винаги съм си мислил как за историята, дали е историография, дали е разказ или е човекознание. За мен най-ценното е, че се издават такива книги от професионални историци, които, както се казва, се четат. Значи тая книга е лека за четене, а също време казва много. Защо през Шекспир и Клио ще го чуем сега професор Матанов, защото за нас е чест да има книги, които за мен да са четивни. Историята да бъде показана през образ, като не само наказание за студенти или ученици, а за нещо, което дава знание. За нещо, което с удоволствие да се чете. Защото въпреки това, че нахлува изкуствения интелект и така нататък е... Сега, след тези хубави думи, които шефа на Гутенберг каза, издателството, искам да ви запозная накратко с мотивите, които са ме водили, с известно мотивите, които са ме водили, както и накратко съдържанието на книгата. От древността до наше време едно от любимите занимания на интелектуалците да разделя човешкия живот на етапи. В античността най-любимите цифри са били 3, 4, 7. В началото на средновековието той казва, че съдията се е нахранил добре, заучила някакви фрази, които, да кажем, изрича при подходящи случаи, но той се е натъпкал добре с подаръка му петел, но това не е забранено в западното законодателство. Византийското законодателство и българското забраняват всякаква форма на подкуп, в западното не забранява даването на есенсни продукти, които могат бързо да се консумират. 6 и 7 глава е посветено на края на човешкия живот, старецът и краят. Като разбира се, тук е подчертано какво е отношението на средновековните хора към старчеството, като разбира се големите чумни пандемии отнасят в гроба повече младите хора и това е, разбира се, обяснено в научната литература. То се обяснява с по-високата циркулация на железен серум, в който съществува вируса синия пестис, който предизвиква чумата, и това предизвиква смъртта на повече на млади момчета и на млади мъже, отколкото на стари. Това води, разбира се, до изкривяване на брачния модел и конфликт между младите и старите, така да се каже. Тук искам да отбележа, че на самата корица на книгата, по едно щастливо хрумване на издателя, е дадено колелото на живота, което е българското съответствие всъщност на този разпространен мотив в западноевропейската литература за етапите човешкия живот. Тук виждате колелото на живота, така както го е представил Захари Зограф в Преображенския манастир. Той се колебае, вижда се, че се колебае между 7-те етапа и 4-те етапа, които той отъждествява с годишните времена, защото във външния кръг е дал 7 етапа, във вътрешния 4. Разбира се, той е дал и годините, което е много трудно се установи от гледна точка на средновековните избори. Той е дал и годините за старче, за последния етап от човешкия живот, стар, както пише той. Той е дал 70 години, но малко от доиндустриалните хора доживяват до тази възраст, повечето умират до 40 години. Това със сигурност може да се каже въз основа на сведенията, които получаваме от некрополите, които някои археолози разкопават така усърдно. ДНК анализа, разбира се, позволява една такава съпоставка. Сега, искам да завърша с това, че в началото на книгата и в края разсъждавам върху понятията приличам ли си, отличаваме се от съвременните, от средновековните хора. По някои неща си приличаме, както ще видите от пасажите, които ще ви зачета, по някои неща се отличаваме. Примерно, казах вече, че в
средновековна Европа възниква съдебния процес, който изисква своя администрация. Така, например, съдията има писари, хора, които връчват съдебното решение, ищците имат свои адвокати, които пледират за една или друга присъда. Много си приличаме по отношението към съдилищата и адвокатите. Това, че през средновековието има много оплаквания от тяхната работа, има много проверки, които не дават обикновено желания резултат, но адвокатите, както и сега, са обект на множество оплаквания от страна на потърпевшите от тях. Всичко започва от 13 век, когато от 12-13 век, когато се появява съдебния процес. Адвокатите стават видима част от тогавашния обществен пейзаж. Зачитам пасажа, който ще ви покаже, че ние не се отличаваме кой знае колко от средновековните хора. Ще ми извините за цинизмите, но самия Шекспир ги е писал. Самите средновековни извори се ги дават. През следващите векове те се превръщат, става въпрос за адвокатите, все непопулярни фигури в средновековния социум. Резервите спрямо тях се засилват пропорционално на тяхната незаменимост в съдебния процес и в правенето на бизнес. Те стават удобни и изкупителни жертви за недоволството, което започва да се появява в традиционното средновековно общество спрямо настъпващите промени. Случаите на обругаване на участниците в съдебните процеси са толкова многобройни, че не могат да се цитират в пълнота. Теолози, търговци, проповедници, папи, поети и други обвиняват адвокатите, че са кръвопийци, двуличници, кривоусти, измамници, горделици, нахалници и какво ли още не. В тези обвинения прозира страх и завист от това, че някои от тях печелят много пари и се изиграват за вид в обществено положение. Често адвокатите се сравняват с проститутки. Това пак казвам и за мое извинение не е мой израз, а израз на средновековните избори. Поетът Матеолус в края на 13 пише буквално следното. Сега извинявам се за това, което ще прочита. Какво мога да ви кажа за адвокати? Малко или много той като мръсна спирам до тук. Само, че е по-лошо от нея. Ако проститутката просто продава своя зъб, той продава езика си. Това е още по-лошо, тъй като езикът е по-ценен от зъб. Пише той. А световно известният поет, към това се присъединява и световно известен на всички поет Данте Алигиери, в края на 13 началото 14 век сравнява адвокати с лекарите и пише: адвокатите и лекарите, при това религиозни, учат не за да придобият знания, а по-скоро да печелят пари и висок пост. Тук искам да ви кажа, че тук не важи за съвременните лекари. Сега, един цитат, който показва колко все пак сме различни, да много намеря бързо. Така. Идеал, средновековния идеал за хубост на съпругата, на жената. Чакайте се вече. Макар че още в византийското законодателство, още в законодателство на Юстиниан е определен една възраст за брака, която на нас не се струва много странна. 12 години за жените, 14 за момчета. Странна възраст, която в следващото законодателство му увеличава с една година, но все пак остава сравнително малка. Така. Критерият за женска красота през средновековието се увеличават с времето. Първоначално те са 7, за да стигнат до 30 и повече. Идеалът е 3 от изискването с дължина, 3 за белота, 3 за розовина, 3 за кръглост, 3 за теснина и така нататък. Принципно критериите за женска красота могат да се изберат така: малка глава,
руса коса, раздалечени вежди, които са дълги и извити, тясна брадичка, големи забелязани цветни и блестящи очи с дълги мигли, малки и деликатни уши, дълга шия, добре оформен нос, малки остри и бели зъби, плътно прилегнали един към друг, червени венци и устни, малко уста, бяло лице, лишено от окосмяване, широко и гладко. За да отговорят на последните критерии, жените, които държат на външността си в тази епоха, пръснат в челата си. Използват се различни мазила за побеляване на кожата, да стане тя, както е казано в песен за Роланд, бяла като сняг върху лед. Това става слой от овца и соловна пудра, която е вредна, разбира се. Пудрата покрива недостатъците, като белези от шарка или други, освен това избелва кожата. Когато красоносците се връщат от светите земи и донасят парфюмите, които по нищо не се отличават, впрочем, от сегашните изящни аромати, не знам точно как се съчетава овчата лой с парфюма, който донасят от изтока. Това е нещото, по което сегашните дами много се отличават от средновековните. Да не говорим за това, което казах, че поначало модата, средновековната мода, остроха шапка, която днес се носи, да кажем, в някои американски филми я показват като нещо, което е задължително при балове или при купони, и дълги и извити с извити остри върхове обувки. Към края на средновековието се появяват и картинки на голи жени, разбира се, но които носят обаче имена на антични богини или антични красавици, не на средновековни красавици. Тогава се появяват и нещо, което можем да наречем първите журнали за мода, тъй като рисунки на средновековни хора, които се обличат по различен начин, различни прически имат и които показват каква е била тогавашната мода. Сега